Обаче заеби това... Толпа 121. TVP-то има много хубав камуфлаж. Страхотен е, брат. Вече и много 4-мата хубав са ми на 100%, боядисан съм. Не откриваеме човек. Ония ден стрелям едно на 100 метра пред мене, на 85 метра да бъдем точни. Стрелям 140, брат, за 2 храста съм и не мога да ме светне човек. Да бе, сега дойде 4 една... от 4 и дадох. Човек 1370 дойде на 100 метра от мене и не ме светна. Свиня е, бате. Аре да търчиме нагоре към А8. Аз давам един барабан от D7 и после ги ръшваме горе. Колко не ми се иска. Стига бати машината имаш, не му се иска. Човек, райони с тия 5 градуса как се играе? Питаш ли ме? Той со което лектора с неговите... 3,5. Не го питаш ли го? Аз съм с 8 и не мога да се показвам да взимам шотове, защото всичко ме пробива. Добре, и хевитата ни всичко е тук, бате. Трябва да ги пръснем тук. Ох, тъвъпър. Мале, то как ще го яде. Само да стигна на храста. Така да е на позицията, не на храста. Гадно е, нали, печеля? Знам. Сол не им дай да влеза в дупката. Аз ще убия ТВП-то след 11 секунди и идвам към вас. 12 дивизията влезе. Няма, вие имате заставихте тук, те целият щест на... Идем! Имай, Серго. Баунс на 50-100. Пичове, дайте да обърнем да прескочим по седмица, ще ни пръснат тук, обръщайте. Обръщайте. И Пантера 8-8 ми дойде. Обръщайте! Давай. Мале, това не се са. Човек няма как да изберем. Ами аз си... Идвай, Серго. Повете. Имам 3 снаряда, Серго. Те са и 4. Лайта. Сега да е. Загледах се в оня човек. Как ме светнахте, бе? Къде си, бе, капуче? Гледай го, стреля, хеви танки, не свети, бе, човек.
7100 демидж вата, ама... Няма. Оле, май. Баунсна ли го е, брат? Той е долу. Как много, май? Покажи се отгоре. Ето колко долу е точно под тебе. Его. Гледай. Аре, какво толкова синхронизираш да ти ева майката? Първа степен, бате, нема взимане това ей се бахти. Това пъто ли бе? Още ли си го мъчиш това ейс бе? Аз два пъти го взимах вече бе. 7100 демидж с 4 кила и няма, брат. Аз 24 по-леко. от 24 и 23 вътре. И няма. Ма няма, мен спота ми такова. 6700 спот и 6000 демидж с 5 кила ми го даде.